Здравейте, вие гледате Лице в лице. Взривоопасно време. Гостува ми Тома Томов, журналистът. Тома Томов, здравейте. Здравей. Сега, аз си спомням две неща от разговорите си с теб през годините. Преди две години ти каза, че ние сме последното предвоенно поколение, а преди може би година каза, България гледа мрака и мрака гледа нас. Сега трябва да си призная, че ми звучеше малко екстравагантно, малко пресилено, но се оказа прав. Аз обаче ще бягам от тая фраза, която вече много бързо се превърна в клише. Третата световна война. Аз затова използвах твоят израз. Днеска имаше нещо много интересно. Като гледаш всички тези лидери, колко са там, 196 държави или колко са, в Париж. Значи там имаш една хиперреалност. Симулакрума на Бодиар. Значи ти имаш един куп хора, милиони камери, полицаи. Всичко това в самия център, където би трябвало. Две седмици или три преди това дойдаха и избиха хората, да си танцуват на концерт. И те отиват там, слагат цветя. Това си е една телевизионна реалност. Те хора сигурно, понеже те имат голема власт, взимат решения. Докато погледнеш как взимат решенията. Как? Аз изпомням как дойдоха тук и решиха, ние ще влеземе в Ирак, защото сега ще го махнем. Той има атомни оръжия. Махнаха го и видях какво стана. И си признаха, че няма атомни оръжия. След това си спомням, има една така теория Responsibility to Protect. Трябва да пазим тези хора, които ще умрат с десетки хиляди сега. Какво ще стане в Бенгази? Всеки момент ще влезе Кадафи, ще ги избие всичките. Влезаха вътре, убиха техния посланик. Хилари Клинтън не е виновна. Сега разследват имейлите. А страната е в хаос. По-лошо от Сомалия. Става катастрофата в Фукушима. И един от най-големите привърженици на ядрената енергия в Европа, госпожа Меркел, на другия ден се отказва от ядрената енергетика. И започва ветърлица тази. Да, това и беше в предизборната кампания. Каква? Обама е вече умрял, така. Той е бит патица. Шест години не направи нищо за глобалната защита от климата. Включително той е виновен за този голем разлив, когато сондата... Нашел. Да? Да. Сега е разрешил да си дрили в Арктика. В крайна сметка, аз не виждам от тези решения, кой знае каква полза. Да, те имат наистина власт да решават и повечето от тях са много добронамерени. Но политическите решения обикновено са горната част на това, което става. Тези хора, които ще решат какво ще стане с планетата, не са в Париж в момента. Те са в разни гаражи в Силиконовата долина и на нея с други места. Момчета на по 25 години, 30 максимум. Които имат разни идеи. В момента върви 6-та научно-техническа революция. В момента върви революция в нанотехнологиите, в медицината, в генетиката, в роботиката. То свят, който идваше, е съвършено различен. Аз днес чета за едно хапче, което продължава живота 50 години на един човек. И то само срещу 50 цента на ден. И това хапче вече се изпитва. Ако четеш Раймон Курцвейл, той ти говори за стигане на точката на сингулярност някъде към 2050-та година, нали така? Но ако... точката на сингулярност е безсмъртие. Но ако ти... човечеството тогава ще рекаде към 10 или 11 милиарда. И какво 10 или 11 милиарда безсмъртни хора, които върват из планетата и какво става? Още в момента е ясно, че хората превърнаха в земята в концентрационен лагер. Избиват животните, избиват рибите в океаните, съсипват планетата, за да могат те да се разрастват, разрастват. Това са проблеми, които едва ли могат да решат политиците. На времето имаше такива решения. Имаше знаменит учен Тиар дьо Шарден. Той написа Феномена на човека. Беше лично цензуриран от папата. Не му даваха да публикува това, което той казва. Той казва, човек в развитието си може да стигне до Бог. И един ден ще стане така, че той ще направи една нова сфера. Една сфера от неговия ум около планетата и тя ще обедини цялата планета. Това не е интернет. Те иде до някъде са идеите на Вернадски. Но това ние стигаме до някакви такива развития. Ние имаме един свят, който е много различен от този, който ние живеем. Ма казваш, два паралелни свята ли, Тома? Като си помислиш, Обама какво иска? Обама се едно строи едно красиво... Аз не разбрах красиво, какво иска Обама. Едно красиво ти може здание. Ти да си разбрал. Едно красиво здание, в което ще живеят хората. Америка, естествено, ще умът Съединените щати.
Те ще живеят на горните етажи. Китай ще е цеха, където ще се произвеждат и ще се разпределят. Конвейер, нали? Те също ще са вътре. Ще има и такива от златния милиард. Представи си, да кажем, на 100 човека, двама души дават храната, 10 души работят и 13 души ръководят. Какво правим обаче с останалите 75 човека от сутте? И какво правим? И какво правим? Това е цялата работа. Къде живеете? Хората се твърде много на земя. На третия етаж? Едната версия е, че земята не може да издържи повече от милиард, милиард и половина и останалите са ненужни. Другата версия е, че всички трябва да са равни. Не виждам как може да стане това. Чакай сега, искаш да кажеш, че по някакъв начин войната е част от прочистването на човечеството, за да можем да живеем и да дишаме. Виждам, че ние в момента сме изправени пред 1,2 милиарда в Африка. 2050 те ще са 2,5 милиарда. Повечето от тези страни, за които ние слушаме всеки ден, или са във война, или са в състояние на хаос. Failed states, както се казва. Са много гладни. Днеска, аз миналата година бях в така една държава. И днеска чух, че папата е ходил на същото място. Къде е това? Това е Централно-Африканската република. Спомням си, че там имаше един бокаса, който ядеше човешко месо. Айде, той си отиде. Обаче, като отидеш на тази страна, невероятно богата. Диаманти, дяволи, невероятно богата. Хората живеят като скотове. Но ти нямаш право, ти кацаш на летището, взимате с бронирани коли, бронирани джипове, с камионетки. Аз придружавах виш чиновник. И отиваш в хотел, където всичко ти казва, нямаш право да излизаш. Защото по улиците минават камионетки, които събират труповете. Стотици убити. И папата отиде днеска там, произнесе една реч, една молитва в една църква, отива в самото место, точка 5, както се казва, където са обкръжени мюсюлманите. И фактически той отива едва ли не в рака. Това прави той. Това е уникално преживяване. Да, смел е този папа. Различен е. Не само това. Това е различен е. Даже другият папа е това. Един интересен момент. Президентката на тая държава, която не е държава фактически, каза, моля ви за прошка от името на цялата управляваща класа за това състояние, до което доверахме народа си. Макар че папата едва ли може да даде прошка. Да, тък, според католиците може, за нас православните това е невъзможно, но това няма никакво значение. Обаче ти казваш Париж, нищо няма да се реши. Не, ще се реши в гаражите на Силико. Те ще решат неща, но това е на повърхността. Истинските решения да се взимат от хората, които вършат научно-технологическата революция. Защото най-големите промени на човека през последните 50 000 години предстоят сега, следващите 20-30 години. И те ще се решат. Погледни днеска с кои се обединяват. Гейтс, Безос, Цукерберг. Всички те няколко големи хора на научно-техническата елита на Съединените щати в бизнеса се обединяват точно на тая тема. И почват да хвърлят пари за това. А това ще ни спаси ли? Защото това, което се случва извън другото, са всъщност е терор в центъра на Европа, терор близко до Европа, терор в Близкия изток, терор в Африка. Доктор Николай Михайлов има прекрасно предложение. Молете се. Молете се. Да, молете се. Нали за спасение става дума? За спасение става дума. Обаче, казваш, добре, повтарям, в Париж няма да се реши, или ще се реши формално, или ще се реши на някакво ниво. Обаче, онзи ден Европейския съюз каза, че трябва да правим страхотни отстъпки пред Турция на срещата си. Безвизов режим, това са някакви неща. Но по принцип, отстъпването пред Турция, отстъпване пред какво е? Ти знаеш ли, Амос Ос, великият израелски писател. Превъзходен писател. Който... Всичко аз на времето му бях на гост и станахме приятели в неговия дом в пустинята в Негев. Където правих един филм за него. И той ми разказа в них клини в ръкав, каза, че бил на гости на Ердоган. В Турция. И Ердоган му казал, аз като бях млад, чистех на предните стъкла на колите за 50 цента. И вече той като, абе, той много ми прилича на бияч с големо его. Но ако погледнеш логично това, което прави в момента Ердоган, той се държи като турски султан. В крайна сметка, той мисли, че Сирия, както едно време, била част от Великата империя. Тя стига до Тунис, нали? Тя стига, като си помислиш, Мосул и Бастра са били турски пашалъци.
нали, които са управлявани от сунити. И когато отият там руснаците, с които Турция води повече от 10 войни, той просто реагира остро. Както реагира, когато в Давос застана срещу един от най-фините политици на съвременността, Шимон Перес, и той се държаше брутално с него. Скандално се едно, като пиян в кръчма. След това прати един кораб към Газа, където, ако не беше Сарет Меткалът, израелците, които дадаха и жертва, между другото, ще да стане крупен международен конфликт. Скара се с Израел тогава. Преди това бяха първи приятели с Башар Асад. Ма първи. Сега са, знаеш как са. Преди няколко месеца отиде в Москва, откри джамия заедно с Путин. Путин рецитираше Корана, той рецитираше Толстой. Ердоган. Сега в момента Ердоган е един човек, който според мен направи крупна грешка. Много крупна грешка, емоционална грешка. И аз какво аз мисля, което е малко различно. Аз не мисля, че американците са го съветвали да направи това. И дай ще дам един пример, защо така мисля. Всички знаеме, поне българското обществено мнение знае, аз знам, че и в света е така, в зависимост от това кои медии слушаш, че Дамаск на времето, преди колко беше, една година, когато имаше крупна химическа атака, всички знаят, че Башар Асад е стрелял, нали така? Така твърдяхме, че е убил собствения си народ с биологично оръжие. В London Review of Books най-добрият американски журналист, Пулицър, Сеймур Хърш, той, който откри клането в Ми Лай, в Виетнам, той, който каза истината за убиването на Бин Ладен, който е един от най-великите журналисти американски, той излезе с един огромен материал, който твърди следното. Американското разузнаване и началник щабовете са знаели, че саудитите и турците заедно са разработили и внесли сарин и са го пробали. Имали са видео как пробат сарина върху кучета. След което, фактически, според американците, тази цялата операция е направена от турците и от опозиционните сили. Да, биологическата атака. Населението. И ще дам пример. Какво казва Сеймур Хърш? Той казва, когато Ердоган заедно с шефа на службите и Давутоглу отива в Белия дом, в овалния кабинет и натиска Обама, червената линия трябва да действаш, просто ракетира го в Белия дом. И Обама тогава се намесва, обръща се към шефа на службите. И му казва да престанете, аз знам. Той продължава да говори. Аз знам какво правите вие с арабските екстремисти. И толкова. Тоест, той е знал, че ако той действително извърши голямата атака, след това може да получи същото обвинение, което получи Буш. Буш каза, че Садам Хюсейн има атомно оръжие. Оказва се, че не само, че не има атомно оръжие, нито химическо, нито атомно. Така, даже се извиниха наскоро. Да не се окаже сега по същия винаги начин. Винаги има една паралелна реалност, която... Но Турция, която е свързана с Русия поради невероятни икономически причини. Само руската икономически енергетика ли? Базисно е свързана газово. Тя без руския газ не може да съществува. След това турската държава зависи от огромните строителни поръчки в Русия. Тя построи Белия дом. Тя построи кулата на Газпром. Какво ли не. Тя зависи от тези 4 милиона туристи. Така че, вероятно, ако не стане нещо много остро, той ще трябва да се извини. Днеска каза, че няма да се извини. Току-що каза, няма да се извини. Ще се извини. Подкрепен от НАТО. И обаче тогава конфликтът е страхотен, защото Ердоган е силен политик. Да, обаче Путин е не е по-малко силен политик. Особено сега сякаш набира все приличат повече сили. Те си приличат. Приличат си, нали? Да. Аз предполагах, между другото, че до сега ще паднат много повече самолети. Но фактически тази история, която сега се разигра, дава възможност на руснаците да влезат с много модерно оръжие. Те влизат с С-400, което означава, че в един радиус от 600 км това значи контролират небето. Това означава, че край на турската зона за забрана на полетите. Това означава, че той ще ликвидира туркоманите, които са по границата и ще напредне по отношение на войната. А той сам ли според теб ще напредне? Ти си човек, който много военни конфликти си наблюдавал, защото сега виждаме, че Оланд се опитва да направи някаква коалиция с Путин. Много виждаме, трудно, че европейците са стресирани и не смеят да го направят. Докато Обама е в Белия дом, няма да има коалиция в такъв класически кали. Както беше Обама, да кажем, Рузвелт Сталин, нали? Чърчил. Така не може да стане. Защо Обама демократът? От кого да очакваме тогава? Да дойдат републиканците ли? Ние не знаем. Значи, първо, целият Близък Изток ще бъде преформатиран. Целият.
Той е бил създаден 20-те години от англичани и французи. И Уилсън. Сега ще бъде изцело преформатиран. Всички тези държави, които беха чертани така с моличите от Сайкс и Пико и след това от Чърчил, всичко отива. Също има съвсем нов свят. Това е на две крачки от нас. Казвам, мисля, че всеки това го разбира, че това означава, че ще бъде преформатирани и Балканите, които също така предстои да бъдат преформатирани. А между другото, никой не знае какво ще е бъдещето на Европейския съюз, защото Съединените щати влизат преизборна година и чак 17-та година началото ще има човек, който може да взима решение. Да взема решение, точно. 17-та година ще има избори и в Германия, ще има избори и във Франция и никой не знае какъв ще е света само след две години. Това е много опасно обаче, защото Меркел с изключително разклатено доверие, не знам дали чете последните социологически изследвания, жената, която спечели с такова мнозинство в момента, не я харесват повече от 50% от избирателите. Но Обама пада рейтинга. Оланд изобщо не го коментираме, нали? Той е несравним по своята слабост президент. Так, с такива слаби лидери, световни, европейски, не е ли рисковано? Не е ли по-рисковано? Не знам. Това не създава ли тревога у теб, например? Да, това е... Това е... Точната дума. Тревога. Не само във всички нас. Всички нас. Тревога. Но казваш преформатиране на Близки изток. Кои държави са най-изкуствени там? Има ли автентични държави? Значи, ако е сигурно какво ще остане. Какво остава ще остане, да. Иран, остава Египет, остава Турция. Никаква сигурност няма за оставането на Саудитска Арабия в този вид, който е. Защо? Никаква сигурност няма за оставането. Невъзможно е Сирия и Ирак да останат такива, които са. Трябва да се създаде сунитска държава. Не може без сунитска държава. Кой ще създаде сунитска държава, като в момента няма такъв лидер? Ще има кюрска държава. Като стане кюрската държава, какво става с Турция? Какво става с Диарбекир? И как ще разреши това Турция изобщо? Кюрска държава? Значи Турция ще има интересна съдба. Каква? Разделена? Разпадаща се Турция? Знае ли човек? Вземи, че ти Давутоглу, интересна книга. Не съм я започнала, имам я. Имаше премиера на тази книга сега. Но не съм я почнала, ще я чета. Хвали едно око, интересно е много. Непременно. Обаче, възможно ли Турция да се разпадне? Всичко е възможно. След като България се обедини, защото Турция да не се разпадне. Но ти казваш преформатиране на Балканите. Какво имаш предвид? Засяга ли ни нас? Погледни, какви държави има на Балканите. Какви държави? И ми създадени от Дейтонското споразумение и разни държави, които всичко това са танцуващи граници, това са хора, които са събрани по един начин, който е резултат на една война, но аз не виждам как точно може той коктейл, който е балканския коктейл, да продължи да бъде такъв, какъвто е в момента. Добре, кой е най-големият риск пред Балканите? Коя е държавата с най-несигурна граница, с най-несигурно население от гледна точка на, така да се каже, автентичност, консистентност, националност? Коя е държавата? Всичко това ще бъде сменено. Това е като млади вулкани. Кой е младия вулкан? Ние не сме млади вулкани. Целите Балкани са едни млади вулкани, които димат. Да, нали ние се гордеем с това, че сме 1300 година, преди колко време ни говорим за това? Аз не говоря. България като страна, която е в Европейския съюз, има едно прилично бъдеще като част от златния милиард. Нали, нас не ни касае. Само като си представим какво стана в Сирия. Представяш ли за това да бъде в София? Да излезеш навънка и да няма нито една сграда, която да не е разрушена. И да се избивате, и така, за не знам за какво. Това ние сме спасени. Но аз лично бих предпочел да живея в страна, която се развива с темпо от 6-8%. Която има гордост, независимост, която... Има ли такава държавата му? Ами има много такива държави в света, но... Сега, възможно ли обаче, един финален въпрос, възможно ли е Европа и Близки изток заедно да решат този проблем? Но и не знам дали си слушал, Иван Костов преди няколко дни каза тук в студиото, че този проблем трябва да се реши в Близкия изток. Той трябва да се разреши в рамките на мюсюлманския свят. Те трябва да вземат това решение. Те трябва сами да се издърпат от блатото. Защото Европа и света западния не е в състояние да реши техния проблем. Има ли такъв изход? Техен? Това е много сложно. Просто трябва да говорим с часове.
има ли смисъл? Но по принцип трябва да има сунитска държава, трябва да има кюрдска държава. Не може да продължават държави, които изповядват отвратителен ислямски радикализъм, като Саудитска Арабия, вахабизма. Не може да има такива държави. На времето принц Бандар бин Султан се пошегува с Катар. Казва, държава от 300 души и една телевизионна станция, Ал Джазира, не е достатъчно, за да си държава. Нали? Да, те са приказно богати, но те наистина не са държава. Те дава един куп всички държави, които са измислени. И там ще има едно голямо наслагване. Като тръгне лавата, и след това ще видим какво ще стане. Благодаря ти за този разговор. Сега изчакайте наистина много кратки реклами и ще сменим с темата с Таско Ерменков от БСП. Енергетика, цени на ток и бъдещето на Червената партия.